Когато остава една седмица до пролетта, независимо, че навън вали сняг, се размисляш за едни такива положителни неща. Да речем като любовта или като доброто. Какво е доброто? Една категория от учебника по етика. Всъщност, къде може да си добър? Ами само в обществото. Защото ако някой ни запрати на един самотен остров, ние не можем да бъдем нито лоши, нито добри. Добри ставаме тогава, когато ги има другите. И тогава се случва най-голямото чудо. Защото има дни, в които ако някой успее да направи дори нещо толкова мъничко за мен, на мене вътре ми грейва и ми става едно хубаво и започвам да си казвам, че този свят е всъщност много, много прекрасен и много, много добър. А света всъщност е толкова добър, колкото сме добри ние помежду си. И днес ще видим доброто в два ракурса. През очите на първокласниците на училище Рамбо Силек и през очите на един мъж, който се опитва да го донесе в Габрово и в България вече доста време. Но мисля, че е стигнал на етапа, на който да можем да си поговорим за това как нещата се случват. Неговия проект се нарича iHelp. Това е Христо Христов и е представителя на проекта за България. И сега ще ни разкаже кой на кого ще помага и за какво. А що ме за помагане? Нашата телевизия е на линия. Връщам се, може би, 40 години назад, защото съм седяла в тази класна стая. Или може би в съседната. Но нещата толкова много са се променили тук. Чиновете бяха други, бяха стари, тетрадките бяха други, дъската беше друга и не беше толкова чисто, толкова уютно и толкова приятно, колкото е сега. Аз съм в първи В. И тогава бях в първи В клас. И учителят ми се казваше Райчо Озунов. Той вече не е между живите, но аз винаги ще си спомням за него, как ме учеше на първите букви, как понякога ми се скарваше. Госпожа Войчева днес е основно усмихната. И не знам как тази толкова млада жена въобще е възможно да се скара на някого. Но това е друга работа, защото днес сме дошли тук в този клас за доброто, което са направили. И да разберем какво е то. Добър ден! Добър ден! От началото на месец януари целият клас по моя идея, и те много добре я приеха тази идея, да се включим в инициативата на Фондация Идея в действие. Капачки в действие се казва тази кампания. Събират се пластмасови капачки и така децата се възпитават още от ранна детска възраст за разделно събиране и опазване на природата. И същото време правим едно благотворително дело. Като съберем тези капачки, пластмасови капачки, събираме ги в тези туби и ги предаваме в пунктове и на всеки събран тон такива пластмасови капачки се дават по 500 лева за електроуреди в домове за деца лишени от родителски грижи. Тоест вие помагате и когато се съберат от много хора всички тези капачки, на някой дом ще му се купи нещо нужно. Да, има в сайта на тази фондация, има списък с домовете, в които вече са дадени пари и сме помогнали за подобряване живота на тези деца. А каква награда ви дадоха? Получихме грамота от Община Дряново и Центъра за обществена подкрепа за това, че сме добротворци. Целият клас получи такава грамота и още 12 деца са наградени от целия клас, че са направили добрини през изминалия месец. Те са други добрини и не са капачките? Други добрини. Аз ще ги попитам кой каква добрина е направил, но първо да попитам, сега оператора ще покаже, тези големите бутилки вече пълнени ли са веднъж или това е всичко? Предали сме 2 туби по 10 литра, сега сме събрали тези и продължаваме да ги събираме и скоро ще ги предадем. Така, сега ще помоля оператора да дойде тук, за да обърнем фронт към класа и сега ще снимаме класа. Готови ли сте? Хайде да седнем по местата и първо да отбележа, че днес всички сте много хубави с белите ризи, с червените връзки, на които е написано какво?
Какво е написано там? Я да прочетем. Ран Босилек. Добре. Така, сега искам да си вдигне ръката този, който е носил капачки за голямото шише. Всички до един? И откъде вземате капачките? Ти откъде ги вземаш? От това. Ти откъде ги взимаш? Аз като си изпия шише с вода и после махам капачката и ги слагам в тубите. А ако мама го изхвърли капачката, ти какво казваш? Не, ще я нося в училище. Ами не забравям. А тогава забравяш. Аха. А колко капачки си донесъл? Сещаш ли се? Ами понякога нямам вода и пия от чешмата. А тогава не носиш капачка. Но когато не пиеш от чешмата, капачката се поставя. Да. Браво на тебе. Така, сега имам едно друго питане. Разбрах, че освен капачките, които събирате, имате и грамоти за това, че сте направили по някоя добрина. Кой може да ми разкаже за своята добрина? Я да отида при още един мъж. Как се казваш ти? Михаил. Мишо, ти какво направи? Ами когато мама беше болна и аз си направих ядене. Браво! Това си една помощ за този, когото обичаш най-много. Кой друг е направил добрина? Я да видим сега едно момиче да чуем. Ти как се казваш? Преси. Преси, ти получи ли грамота? Да. И за какво беше тя? Защото намерих 10 стотинки и ги дадох на едно момче, бяха негови. Браво на тебе! А можеше да си ги вземеш. Ама не ги взе, а реши, че те са си негови. А ти какво направи? На моите стари госпожи ги подарих картички и рисунки. Които са от детската градина? Да. Реши да ги зарадваш и да им напомниш. Да. Аха, и да им напомниш, че не са забравени. Да. Това е чудесно. А още кой е направил? Я да чуем това момиче. Ти как се казваш? Казвам се Габриела. Габи, какво направи? Когато моята приятелка Преси падна, аз си помогнах да стане и я заведох при госпожата. Браво! Ето, че се сещаме за онези малки добрини, които правят света ни по-добър. И децата ни подсказват най-добре, че не е необходимо да се напъваме да правим големи чудеса. Ако просто вдигнеш някого, ако му върнеш 10 стотинчици или ако му направиш чай, когато е болен, това вече е голяма работа. Но да чуем още добрини, които са се случвали в този клас, защото тук има много вдигнати ръце. А ти как се казваш? Силияна. И какво направи? Помогнах на бати, когато е болен и му помагах. Как му помагаше? Носих му вода и му давах лекарствата. Браво! Да му завидиш на този батко как се грижат за него. А ти коя си? Аз съм Мария и помогнах на кака, когато катастрофира и донесох моята възглавничка да спи на нея. Аха! А ти правила ли си добро на някого някога? Как се казваш? Цвета. Цвета, имаш много красиви сини очи. Някой може да не ти е казвал, но си много хубава и пишеш много красиво. Какво значи добрина? Ти как я разбираш? Как се прави добро на някого? Какво значи? Да му помогнеш, когато какво му е? Когато му е зле. Да, когато му е зле, когато му е трудно. А на теб някой правил ли ти е някога добринка? Да, много хора са ми правили добрини. Тогава какво им казваш? Благодаря, моля и такива думи. Браво! Ето сега тя ни напомни най-важното, че не е достатъчно само да правим добрини, а да се сещаме да благодарим. Защото ако не ни благодарят и ако не благодарим, то тогава всичко добро, което сме направили, загубва смисъла си. Така че тази дума, за която тя ни напомни, е много специална. Да кажеш благодаря. Последно, кой иска да ми разкаже за неговото добро? Мъжете! Мъжете от левия фланг. Ти бе писателю, който писа през цялото време и се вълнува тук. Трудно ли е да се пише? Не. На мен ми беше много трудно в първи клас. Имаше едни букви, трябва да ти кажа, които хич не ми се получаваха. Например, Ч не ми се получаваше. Пъто ми беше много трудно. Коя е най-трудната буква за писане? За мен е никоя. Как пък се срещам все с едни такива, дето лесно пишат, лесно смятат. А ти каква добрина направи? Ами,
когато мама я болеше главата и не й пречех, и също когато бях малък на 3 години и помагах да чисти понякога. Това са си добрини. Харесват ми. А твоята добрина? Забрави ли я? Не. Забрави я? Не си. Разкажи ми я тогава. Какво направи ти? Когато аз бях малък и когато мама чистише с пръстомачка, когато чистише пода, и аз си помогнах да избърши. И тук има само мъже, които заслужават голямо внимание, защото много помагат. Хайде да чуя сега тебе последно, защото не можем да разкажем колко сте вие всичките заедно. 24 добрини, няма да ни стигне предаването. Един път, като бяхме на разходка на село с дядо и с кучето ми, и той един път изтича много напреде, и една оклада малко да го блъсни, и го издърпахме. И го спаси? Да. Има още една добрина. Ние с мама дадохме на едно момченце, дето беше бедно, и му дадохме парички да си купи ядене. И един път помогнахме в дома за изоставени деца и подарихме 2 играчки. Мама ли ти казва да правите тези неща? Ага. Тя, твоята майка, е много добра майка. Как се казва тази добра майка? Виктория Ножарова. Браво, Вики Ножарова. Браво, Вики Ножарова, защото наистина децата трябва да се учат на добрини. И то не само от учителките, които са тук, а и от майките. Благодаря ти много, господин Ножаров. Големи работи си свършил. Заповядай, Иво. Това е грамота, че си добротворец. Застани и тук. Браво, ела. Давид. Ръкопляски. Другия добротворец. Честито. Браво, заставай там до Иво. Мишо. Михаил. Честито, Мише. Да продължаваш да правиш добрини. Мадлен. Ето там, Миши. Там до заскала. Заповядай, Мадлен, да продължаваш да правиш добрини. Нормално е, всички искаме да се снимаме. Така. Габи. Честито, Габи, да продължаваш да правиш добрини. Преси. Честито, Преси, да продължаваш така да правиш добрини. Ками. Заповядай. И ти да продължаваш да правиш добрини. Сисе. Честито. Мария. Честито, Миме. Да продължаваш да правиш. Мими, ела тук при нас. Мими, ела тук. Да. Стефчо. Алекс Савов. Мише. И така направихме почти едно кръгче. И когато дойдат още малко добрини, кръгчето ще се затвори и така доброто никога няма да свършва. Защото започва от тук. От първият урок, от първия чин, на който сядаш и на който някой освен мама ти казва, че няма нищо по-прекрасно от това на света да бъдеш добър за другите. Браво на първи В клас, на училище Рамбо Силек, на техните учителки, браво на страхотните деца. И докато говорих за моя учител, сега в една класна стая намирам учителката на моя син. Когато Страхил беше в това училище, се срещна с Краси Рускова и това е един от най-хубавите периоди на живота му, за които ми разказва с много любов. Сега на чинчетата са седнали други деца и други майки се вълнуват с първите букви, но когато дойдох при първи Г клас, аз освен, че видях греещите детски очи и изненадата в тях, защото за разлика от другия клас, тук пристигаме ненадейно. Тоест децата не бяха предупредени, нито са се обличали предварително и ги намирам тук с едни корони на главата, репетират
програмата за празника на буквите, доколкото знам. Но аз най-напред, преди да ги видя и да поговоря с тях, се спирам до една стена. Значи може да си почна училище само преди няколко месеца и вече някой да ти е показал, че има такива стени, на които може да се говори за доброто. И веднага виждам, че същия този клас получава наградата на Центъра за обществена подкрепа и Общинския съвет по наркотичните вещества за добротворци. После виждам имената на децата, където всеки е казал и е написано какво точно добро е сторил. Ето, например, Веселин е прочел 3 страници от буквара и след като гостите са си тръгнали на Никул ден, е изчистил масата. Браво на този мъж. Тук пък Пресиян, ето ръкопляскания, мама искаше да направи торта и ме помоли да отида до магазина и аз купих там тестова и всички продукти и ги занесох вкъщи. Калуян е услужил на приятел Смолив. Даниел през лятото помагал на баба Данче да носи дърва. Заедно носихме и тежките чанти, когато пазарувахме от пазара. И всеки ден се включвам в подреждане на масата за хранене. И помогнах на баба да носи чантите след като напазарувахме, защото нашия баир е много стръмен. И помогнах на мама да украси мелхата, дълги списъци. Но всяко едно от децата е разказало своите малки и големи добрини. Всъщност няма малки добрини. Добрините винаги са големи. А сега искам да се запозная с тях и да им кажа здравейте. И на случайен принцип отивам при една госпожица. Здравей! Здрасти. Как се казваш? Мони. Мони, защо на твоята корона има пеперуда, а на другите калинка? Защото съм леопардова пеперуда. На кой празник? За буквите? Не. А какъв празник ще има? За пролета или какво? За пролета. Ясно. И ти си леопардова пеперуда. Да не би да си буквата П. Не знам. Странна работа. Тук пък виждам един почти леопардова зебра. Това какво е? На първо място за мен това е зебра. Да. И пеперуда. С шарки на пеперуда. И защо е такава твоята зебра? Шарена. Да. Интересна работа. И ти какво си да не си? Тая буква защо е тук? Защото се казвам Никола. И защото се казваш Никола, си държиш буквата Н на чина. Да не забравяш никога как се пише. Така е, аз днес не мога да си пиша добре буквата моята С. Не можах да се науча, ама нямало е госпожа Рускова мен да ме научи. Това е проблема. Така, здрасти. Здрасти. Това е мой добър съсед. А на него има друга пеперуда. Твоята не е леопардова. Тази пеперуда е от Петкова нива. От нашия квартал. Да. Познавам ги аз, така изглеждат нашите пеперуди, така е. И още едни хубави сини очи. Ти коя си? Виктория. Вики, много интересно. Ти си сложила буквата У. Пък се казваш Виктория, най-вероятно У е, защото си умна. Да. Оттам момичето казва, няма да си сложа В, ще си сложа умната Виктория начина. И си държи буквата У, нали? Да. Какъв празник ще има? Празник на буквите. Празник на буквите. Може ли само на мен извънредно да ми покажете нещо от празника? Това, което готвите като програма. Може ли? Толкова мъничко, тайно. Аз на никой няма да го покажа, освен по телевизията. Да се строим, предлагам. Заповядайте и хайде да видим сега тайничко как ще изглежда един предстоящ празник. А през това време виждам фантастичните мартеници, които са направили. Виждам и какви задачи са решавали. И виждам, че 4 кг е по-малко от 11. Спомних се за училището и аз. Готови ли сте? Да. Хайде сега ми покажете най-хубавата програма. Искам да се съберете сега, да може да се виждате всички. Хайде! Дария, по-близичко. Всички се съберете в купчинка. Измежду световете ярки, кой има най-красиви шарки? Една калинка горделива започна да им се присмива. Крилцата своя им показа, разпери ги и гордо каза. Какво да спорим, то се вижда. На мене всеки ми завижда.
огромен тигър се показа, огледа се и гордо каза: виж мен и моите цветове! Кое изглежда по-добре? Оранжево с раята черни, това са шарките модерни. Пред него бързо се изправи красива зебра с линии прави, без никак да се притеснява, започна да им обяснява. О, няма смисъл с мен да спорите, не можете да ме преборите. Аз най-добре съм украсена и никой не е като мен. Защо сами не си признаете? Нима наистина не знаете, че всяко истинско начало не с цвят, а черно-бяло. Това, което казваш е така, но не срета с петна. Шошанката се величава, обадише голяма крава, а съчетание от бяло-черно ще бъде винаги модерно. Какви са тези цветове? И продължи да си пасе. Със скок на истински спортист се появи леопард петнист. Внимателно ме погледнете. Кой има най-красиви шарки, погледнете? Това е някаква заблуда. Извика чудна пеперуда. Най-пъстра съм измежду вас, най-красива съм тук аз. И според група продължи, без никой да се умори. Крещяха, скараха се даже, кой щеше пръв да се откаже. Така и никой не разбра, кога дошла е вечерта. И тази караница мощна премина в разправия нощна. Когато слънцето се скри, то шарките им заличи, а щом напълно спря да свети, превърна ги в силуети. Тъй както бяха разярени, спогледаха се изумени. Един до друг сега застанали, съвсем еднакви бяха станали. Сега животните суетни стояха сиви и безцветни. От стената вежди вдигаха и с очите само мигаха. Щом шарките им не личаха, те истината проумяха, че цветовете им се дават в природата да оцелява. А не да спорите вкупно всички, кой има точки, кой чертички, защото всеки е значим с това, че е неповторим. И многоцветната компания измисли ново занимание. С боически този път те шарките да се сменят. В следващия ден забрани Сашарин бе покани. Започнаха си да рисуват, без да не посеща някой. Със себе си да се чекува. Когато опита приключи, ефекта, който се получи, бе най-забавното, което виждал някой под небето. Избухна шумен бурен смях. По-смешни нямаше от тях. Доволни весело подскачаха, танцуваха и се закачаха. Един до друг се заподреждаха и ето как сега изглеждаха. Калинката съвсем готова, със своята окраска нова, насред зелената морава, приличаше на малка крава. До нея важна и кокетна спешна, зева многоцветна и беше толкова снехна в кожата си пеперудена. Тигър шатки на кавинка бе най-комичната картинка, с точите се бе здобил, изглеждаше да вече по-мило. Доволен весел маскира, подскачаше леопард трена. Той беше черно-бял, различен и много симпатичен. И кравата стоеше слисана, като същински звяр поедисана. На тигър истински приличаше и всички погледи привличаше. Летеше бясно като луда, една различна пеперуда, подкосена на хищник, скрита с леопардови петна покрита. Така с много настроение превърна се в забавление и в чудно цветна бъркотия една излишна разправия. Ето е и госпожа Рускова, която задала въпрос на своите ученици. Причината, поради която трябва да станем по-добри, или на кого искаме да приличаме. И какво се случи тогава? Аз ще прочета само някои отговори на посоки. Светло казва: искам да мога да защитавам хората. А Ади казва: за да мога да помагам на хората, трябва да съм достатъчно добър. Петю казва: за да направя за хората всичко това, което да ги направи по-възпитани.
Алекс Кунев иска да помага на старите хора. Дари, бих купила на възрастен беден човек това, от което се нуждае, но за да имам пари, трябва да бъда добра във всичко, което правя. Майя, да помагам на бедните хора, които нямат пари за лечение, да мога да им го платя. Ани, искам по някакъв начин да съм толкова добра, че да мога да помагам на целия български народ. А Петю казва на целия свят да помогна с научно откритие. Коко, всички хора в сърцето си да носят доброта. Цецо, искам България да е по-чиста и бих работил за това. Ади, искам да помогна на бедните, а и на всички останали, като направя България едно по-добро място за живеене. Преси, искам да приличам на баща си, спокоен, безконфликтен, не се кара, трудолюбив, справя се с всичко. Всички искат да приличат на майките, на бащите си, момчетата обикновено на баща си, момичетата на майките, и на Васил Левски, и на учителя, който ги учи. Изобщо децата търсят и намират доброто у хората. И трябва да вземем един пример от тях. Колкото и да се поскарваме понякога, те след малко идват, прегръщат ни, целуват ни и ни казват колко много ни обичат. Ето това можем да се научим от тях, да прощаваме. Много бързо да прощаваме. Аз благодаря за поканата. Искам да пожелая на Краси Рускова и на останалите учители в училище Рамбо Силек да бъдат все така изключителни педагози и да си кажем, че всъщност децата ни се раждат добри. И ако по-нататък се променяме, да си припомним, че това се случва с любезното съдействие на нас големите. Благодаря ви, че дойдохте и че приятна изненада ни направихте и че можем да ви разкажем още много е факт. Написано е, може много да говорим за доброто, защото децата те са нашите учители. И ще продължат останалите текстове, които са за празника на буквите. Аз ще взема един от големите си уроци. Надявам се и вие. Когато едно малко момиче и една прекрасна приказка, която беше разказана, ни каза, че всеки е значим, защото е неповторим. Но колкото и да сме неповторими, важното е, че трябва да живеем с чувството за заедност. И за тази заедност, по най-необикновения начин днес, без дори да съм очаквала в откриването на предаването, ми разказаха децата от първи Г. Като един безкрайно отговорен човек, който е работил в чужбина, и като един строителен инженер, Христо пристига 10 минути преди срещата. Естествено, аз като филолог и психолог го посрещам по пижама рошева и изобщо нещата се наместват. И сега е време да се поотпуснем малко двамата и да си кажем добро утро. Добро утро, Светлана. Ти си такъв един много експанзивен човек, така, какъв те познавам. И очевидно покрай такива хора нещата се случват. Опитвам се. Като цяло съм на мнение, че свободното време убива човек. И се стремя максимално да го изпълня с неща, които са смислени не само за мен, а за обкръжението и за повече хора. Много неща се случват около тебе и сега това не е приоритет на предаването. Ти направи много интересни интернет платформи, в които така подкрепяш и млади хора, професионалисти, но това е тема за друг разговор. Сега ми обясни какъв е този проект, как се озова ти в него най-напред. Преди 2 години имах възможността да се запозная с създателят на iHelp на едно стартъп изложение в Лондон. Когато чух неговата презентация, първото нещо, което ми излезе в главата, беше България, че България има нужда от такъв проект. Запознах се с него и му предложих да ми се довери и да опитаме да положим основите за iHelp в България. Продължи на няколко месеца преговори, създавахме компания, която регистрирахме в Габрово. И преди 5 месеца официално община Габрово ме подкрепи. И искам да кажа, че община Габрово е първата община в България, която подкрепя iHelp и от която ще положим началото на iHelp за България. Самото приложение, самия проект iHelp е софтуер, мобилно приложение за смарт телефони, чиято основна цел е да създаде сигурна среда за живот, по-сигурна среда за живот, да обедини семейства, приятели, доброволци, професионални спасители при спешни случаи. Защото до този момент, ако се абстрахираме, че iHelp не съществува, единственият шанс да потърсим помощ и да очакваме човек, който да ни помогне, е обаждането до 112. Преди да се занимавам, да се посветя изцяло на iHelp, си мислих, че смъртността от ракови заболявания на първо място, а се оказа, че въобще не е така.
На първо място са сърдечно-съдовите заболявания. България е на първо място по смъртност в Европа, на второ място в света по сърдечно-съдови заболявания. Причината е ясна. Заплащането и лечението за хора болни от сърдечно-съдови заболявания е много по-малко като ресурс, отколкото при ракови заболявания, затова не се тръби толкова много. При сърдечно-съдови заболявания, ако човек е без пулс, изпадне при инфаркт, без пулс и без дишане, имаме в рамките до 6 минути време за реакция, в която да окажем първа помощ и да се опитаме да съхраним живота на човека, докато пристигне. Когато се обадим на 112, средното време за България е от 15 до 20 минути. Сами може да изчислите колко са огромни загубите и как хора се заминават поради това, че ресурсът, който предлага държавата, не е достатъчен, не е подсилен. Но по никакъв начин не искам да обвиня държавата. Не, това е ситуацията. Нали, това, което искам да направя чрез iHelp е да се обърна към обществото, да бъде еднакво отговорно, както всички хора в структурите, които отговарят за сигурността на България. Медицински лица, центъри на спешна медицинска помощ, лекарите, пожарникари, полицаи. В случаи, в които човек изпадне беда, чрез iHelp той може да алармира не само 112, но може да алармира хора на близки разстояния, които ще получат информация къде се намира пострадалия и какво се е случило. И ако пожелаят, ще окажат, ще се притекат на помощ. Добре. Искам сега да почнем малко да ги разбиваме нещата с обикновени въпросчета, тъй като ти поднесе една доста така прелюбопитна информация. Всеки обича живота си. Първо адмирации за община Габрово и за Таня Христова за това, че ще сме първи. Това е нещо страхотно. Габровци сме такива хора, обичаме да сме първи. Така е и чрез... Аз съм от Габрово, ти го сподели това. Аз съм възпитан по такъв начин, че човек никога не трябва да забравя откъде тръгва. И имах възможността и може би много по-лесно щяха да свържат нещата, ако започвах от София, тъй като специално за иновации и информационни технологии за България там е меката. Но искам да покажа, че в Габрово могат да се случват и да започват неща, които са смислени не само за града, а за цялата ни държава. Има жена кмет тук, всичко е наред. Сега започвай да ми обясняваш, всъщност казваш ти спешна помощ, 112, то за да го има iHelp и в Европа, където се отделят много средства за здравеопазване, очевидно работи този модел. Така че, щом там се е наложил, няма какво да умуваме ние тук. Да, проблемът тук е, че по принцип може би България няма достатъчно самочувствие да повярва, че може да приеме иновациите и все повтаряме, че все още не сме дорасли за това нещо, което абсолютно не се съгласявам с това. Иновациите са основен фактор и аз съм на мнение, че голяма част от тях са създадени с една единствена цел – да печелят ценно време за живота. Дали е iHelp, дали е автомобила или самолета, всичко е създадено с цел да спечелим време за живота, което ние решаваме по какъв начин ще го похарчим. С днешна дата аз работя като психолог в Габровската болница, освен телевизията. Много добре знам какви са възможностите на сегашните методи на лечение на сърдечните заболявания. Една на време направена коронарография и стентиране, за разлика от преди 10 години, когато тези неща ги нямаше, означава, че ти си абсолютно здрав, неинвалидизиран човек. Тоест аз съм виждала остри инфаркти, които само след няколко часа са едни абсолютно читави хора. Така че това, което говориш ти, в реалността е точно така. На време стигналият човек е напълно излекуван. В това вярвам. Сега ми опиши, аз съм си тук на Петкова нива и изведнъж ми се случва нещо, чувствам се ужасно зле. Според твоят проект, какво мога да направя? Аз всъщност вече трябва ли да съм станала член, за да ползвам услугата? Да, необходимо е да се регистрирате. Ако си потребител на смарт телефон, логиката за създаване и изтегляне на приложението е абсолютно същата, както да седеш профил във Facebook и да си изтеглиш приложението на телефона. Абсолютно по същия начин. Влизаш си в магазина за мобилни приложения на английски App Store, Google App Store, дали си на Android система или на iOS система, което е Apple. Изтегляте си приложението, там се правите регистрация чрез имейл, имена и телефонен номер и автоматично се ставате потребител на iHelp. Какво заплащам? Нищо. Така, бизнес модела, който сме избрали е социално отговорни общини и корпорации.
да поемат услугата за цялата страна. До този момент съм привлякал Viacom, Bullstrat, Terracom и First Aid BG, които са първите 4 компании, които видяха смисъл в iHelp и застанаха до мен. Но водя преговори с SoFarma, Actavis, имам още други компании, които преговарям с тях и целта ми е именно това. Тъй като са огромни структури, а услугата да се поеме за цялата страна няма да е толкова голяма за тях. Съм убеден в това нещо. Просто да застанат. Смел човек си ти, смел човек. Искай, какво пише Библията? Искайте и ще ви се даде. Ще опитам, защото най-малкото икономиката ни и да не сравнявам, нали, тук и Запада, но стандартът е много по-нисък. Не искам да допълнително българина заплаща за това нещо. Добре. Искам да избягам от това нещо. Добре, изтеглила съм си приложението безплатно, имам си го на телефона и в този миг усещам, че нещо ме стяга. И как е най-разумно да постъпя, като си имам вече приложение? Така, мога да ви покажа в момента или да ви разкажа и след това. Кажи ми и после ще покажа. Отнема целият процес не повече от 15-20 секунди, докато стигнете до обаждане на 112. Ние не пренебрегваме системата 112. Това е нещо важно, на което реално до този момент разчитаме. Но минавайки през 3 стъпки, натискайки на едно бутонче в приложението, втората стъпка какво се е случило, третата стъпка системата ни ви локализира и последната стъпка е обаждане на 112. В рамките на 20 секунди вие можете да алармирате 112, в което да си осъществите обикновена телефонна връзка и да обясните, че не се чувствате добре, но докато обяснявате, нашата система ви е локализирала и започва да изпраща това съобщение с адресът ви, какво се е случило на хора от 500 до 1000 метра, които получават информация за проблемът ви. Те сами за себе си решават дали в даден момент, ако са на кафе с любимия човек, да, мога да помогна или не мога да помогна. Светлана, човек без пулс и без дишане умира след 6-та минута. Има случаи, в които дори доктор Шандурков, шеф на спешна медицинска помощ, разбира се, аз не съм медицинско лице, привлякох към екипа ми хора, които на доброволчески начала видяха смисъл и значение от iHelp. Той, срем негови думи, за да съживиш човек, се изисква сречен масаж и изкуствено дишане. Не се изисква сертификати или висше образование. Стъпките са изключително прости. Това, което искам аз да направя, защото да дам и базисни познания. Защото, независимо, че аз не съм медицинско лице, мога да получа чрез iHelp базисни познания, чрез които, ако видя човек в беда, да му помогна, а не да извадя телефона да снимам и да така опреквам някои структури. Ти като потребител, алармирайки и обяснявайки на 112, мислим, че шанса някой да се отзове е много по-голям, отколкото да разчитаме само на 112. И този някой да се отзове и да се опита да те успокои, да ти съхрани живота, ако ти си без съзнание до тогава, докато дойде. Главната ни цел е до 4-та минута да има човек. Тъй като статистиката показва, че след от 5 до 6 минути човек издържа без пулс и без дишане, искаме до 4-та минута. Затова сме избрали радиус 500 метра. Може спокойно системата ни да изпрати на 2 км информация. Но времето пак ще е недостатъчно, смисъл, ще са големи загуби за... Добре, не си ли си мислил, че пък така може да ни обземе едно голямо човеколюбие и изведнъж тук да цъфна 20 човека? По-добре 20, отколкото никога. Абсолютно съм. Който и да го... Бях на една среща, в която ми задаваха друг въпрос. Нали, Христо, ако някой се регистрира като спасител и ти покаже дори, че има нужната квалификация, златен медалист на випуска и прочее. И този някой получи информация, че някой се нуждае от помощ. Отиде и го убие умишлено. Кой е виновен? Нали, в случая и аз и казах така. Представете си, госпожо, че доктор Шандурков приема стажант в негова екип. Отличник. На следващия ден нещо му става, психопат, прикрива абсолютно всички тези негативни неща, които те в себе си отива и избива цялото отделение. Кой е виновен? Разбира се, че човек е отговорен. Нали, другото, което е, поне аз съм чел такива случаи, но може да има, няма осъден човек, който се е опитал да помогне. Нали, ако хората се страхуват, окей, iHelp, освен, че можеш да алармираш за себе си. Ако видиш човек в безсъзнание, ти можеш да алармираш и да изпращаш информация, че ти оказваш помощ, се нуждаеш от помощ.
Факторите за загуба на време не са само 112. Факторите са слаби познания, страх, които са неподценявани фактори. Но не 100% ще се включат като спасители. И 6 и 10% да се включат. Даже като свидетел да се включиш, ти си прав, защото всъщност пристигам, не смея да го пипам. Но той не може да прави нищо за себе си. Всъщност в тези минути аз мога да съм по-активната. Мога да продължа да звъня, мога да търся кола, на която да го натоваря. Тоест не е задължително да му правя реанимационни мерки. Важното е, че всъщност... Абсолютно. Да го транспортирам. Абсолютно. Това е основната идея. Не искаме да изместваме функцията на 112 или на докторите. Напротив, iHelp по-скоро би подобрил имиджа им. Защото ние сме точно стъпка преди тяхното идване. Тъй като понякога не могат да реагират. Не всички използват такива устройства. Всяка година растат на потребление се увеличава. Имаме решение и за обикновен телефон. Имаме решение и за възрастни хора. Създадохме прототип на гривна, чрез която гривна при промяна на кръвоналягане и температура веднага алармира. Не 112, а личната мрежа за взаимопомощ, тъй като iHelp, освен че ще алармира хора около вас, вие като потребител на iHelp има възможността да поканите хората, на които най-много разчитате. Независимо от те къде се намират, дали са извън този радиус на 500 метра или в Малко Търново или Видин, те получават информация, че вие сте в беда и имате нужда от помощ. Начинът за алармиране е чрез интернет известяване и чрез СМС. За съжаление в България интернет е не толкова на високо ниво, затова самото приложение от април месец ще работи без интернет. Ще алармираме само чрез СМС. За надграждане на платформата и на като цяло на проекта мога да ви говоря цяла седмица. Това, което сме си поставили в близко бъдеще, тъй като в момента аз последните 3 седмици направих немалки срещи с представители на пожарна безопасност и защита на населението, начално с господин Русинов, Тота Венков, болницата, училища. Има и хора, които не вярват, нали, но определено процента е на тези, които виждат огромен смисъл в iHelp, което ме крепи и ми дава вяра. Да, преди мъничко, точно когато ти изключвахме телефона, звън на една жена, която искаше да става доброволец. Това е истина, да, така е. Значи вече има. Звънят и търсят повече информация и искат да се включат като доброволци спасители. Когато бях на 18 и ми се наложи да изкарам правоспособност за моторно превозно средство, знанията, които БЧК ми дадох, аз ги подцених. И съм сигурен, че много хора ги подценяват, но когато човек порасне малко повече и се вразумил, осъзнава, че някои неща не е трябвало да ги подценява и, например, такива, които да имаш най-малкото базисни познания. Знанието спасява живот. Не сертификат, не диплома, знанието. Всъщност, ако стана твой доброволец, ще премина ли през някакво обучение? Разбира се. Доктор Шандруков е един от хората, които ще водят тези обучения. Мисля, че се познат на всички в Габрово. Също така ми помагат активисти от Червения кръст. Тук искам да дам пояснение, тъй като не бях правилно разбран в някои други статии, интервюта, които дадох. До този момент официално Червения кръст не са мой партньор, но деца, които са активисти там и имат нужните квалификации за обучение, ми помагат на доброволчески начала. Което просто искам да се извиня, тъй като в предни публикации се създаде впечатлението, че си правя пиар на Червен кръст, въобще не е така. Хубаво е да имаме базисни познания, защото все пак да можеш да диференцираш един проблем от друг. Може човека да е в хипогликемична кома или нещо друго. Нали, не винаги е необходимо да прилагаш точно определени методики, да се въздържиш, ако не си убеден. Наистина трябва да имаме някакви базисни познания. Но аз залагам на това, че всъщност наистина това не е най-важното. Рядко ще се налага пряко да реанимираме човека. По-скоро ще се налага да създадем организационна работа. Точно. Да имаме общество. Отговорно. Да го вдигнеш, да потърсиш, да продължиш и така. Съгласен съм. Всяко начало е трудно, но изключително важно. За година ми отне да... Аз, госпожа Христова, повярва от самото начало, но това решение община Габрово да ме подкрепи не зависи само от нея. Но се радвам, че най-накрая стана това нещо. И съм убеден, че има огромен смисъл в iHelp. За всеки един от нас. Кога мога да стана твой потребител? От днес.
ако искаш. В момента имаме тестов период на приложението. Това, което направихме от миналия месец, го публикувахме в магазините за мобилни приложения, като даваме възможността в момента всеки потребител да тества приложението и да дава обратна връзка. Открихме бъгове за системата, които са абсолютно поправими, тъй като е съвсем нормално, тъй като интегрираме това приложение от чужбина за България и очакваните проблеми излязоха, но знаем как да ги решим, което въобще не ни притеснява по никакъв начин. Дори с пожарната направихме няколко теста. В интерес на днес искам да благодаря на господин Русинов и на целия му екип, тъй като за мен това са мъжи на честа. Единствената структура, в която на 100% застана за iHelp. Чакай, те какво ще правят в този момент? На мен ми е зле. С какво господин Русинов ще ми е полезен? Така. Всеки потребител на iHelp, дали е спасител или крайен потребител, си живее собствения живот. Ходи си на работа, на ресторант, на театър. По никакъв начин не му се променя живота. Но, ако този човек, който е спасител, преговорим за хората, които се регистрирали като спасители от екипа на господин Русинов, попадне в твоя радиус, в който ти се нуждае от помощ, той получава информация. Разбираш ли ме? Защото ние всички сме една мрежа от... Просто това са активни доброволци. Абсолютно, абсолютно. Участието в iHelp е абсолютно на доброволчески принцип. Дали искате да станете спасител или потребител, вие си решавате. Ако на втория месец ви досажда нещо по някакъв начин или си мислите, че ви взема много пространство в телефона, изтривате си iHelp. Добре, питам друго. Нищо не ме боли, но съм се заключила в мазето и не мога да изляза. Извинявам се. Мога ли да ползвам тази опция? Така. До този момент предлагаме само за проблеми свързани с здравето, но разбира се, това нещо е изключително лесно да го добавим. Дори при пожар може да при кражба. Казвам ти, представяш си, че е влязъл убиец в къщата, звъня на 112, това ще стане много бавно. Питам, тогава може ли? От април месец ще може. iHelp може да бъде интегриран във всякакъв друг софтуер. Изключително отворен код е, което означава, че по никакъв начин може да се интегрира, ако ти в твоята телевизия, на уебсайта ти, може да вкараме едно бутонче, нуждае се от помощ за потребителите. Няма никакви ограничения. Другото, което е, ще ти споделя неща, които ще надградим платформата. Ако имаш дядо болен от деменция, задаваш периметър на дома, в който живее. Ако напусне този периметър, приложението ти изпраща информация, че той се е изгубил. Отиваш и си го прибираш. В по-големите градове, периметър на училището на твоето дете, напусне периметър, прибираш се. Другото, което ако човек се паникьоса, пак като и просто толкова много идеи за надграждане, аз вярвам, че ще го направим това нещо. Примерно, ако ти дори се паникьосаш, когато звъниш на 112, искаме да предлагам услугата видео, което докторът ти казва, Светлана, направи това и това. Ако си в такъв радиус. Разбира се, иска се, за да проработи iHelp, трябва да има маса потребители. Абсолютно. Абсолютно. А да речем, пътувам Габрово-Търново и претърпя ПТП. Ще можеш ли да направиш нещо и по този въпрос? В съзнание може да. Аз ще ви кажа нещо. Ако си в съзнание, чрез телефона. Ако имаме прототип за лепенка, но пак са необходими финансиране. Лепенка, която се залепеш, тръгваш между Габрово и София, не дай си Боже става нещо, чрез тази лепенка се алармира. И дава информация, дали си в съзнание или не си в съзнание. Просто има технологица, аз изключително много ги подкрепям. Знам, че как сравняват днешно време, 10-то не едно време и сега как всички сме така. Проблема не е в технологията, проблема е във всеки един от нас, защото ние позволяваме това устройство да ни вземе огромна част от времето ни. Просто ние трябва да преценим колко да му отделим на това нещо. Или на всяко едно. Но е изключително важно. Трябва да използваме тези инструменти, които ни ги дават. Ти даваш една възможност не да се рееш там в Фейсбук, а да го използваш това устройство, което ти краде времето, да ти спаси живота. Абсолютно. Сега накрая ми кажи как в крайна сметка хората трябва да се доберат до iHelp, като потребители и като доброволци. Възможности са няколко. Имаме страница във Facebook, която дава пълна информация за iHelp. Имаме наша лична страница, виртуална вебсайт iHelp-bulgaria.com. Ако искаш, ще ти подготвя допълнителна информация, която да споделим в твоя сайт. Отделно така, хората с обикновени телефони сме създали платформа, която също е достъпна в интернет пространство iHelp-family.com. И разбира се, системите Android и Apple в App Store-овете, магазините за приложения за двете системи.
А за доброволците? Чрез така, за доброволци до седмица някъде ще дадем график за обученията. Хора, които искат да се обучат. Кого трябва да се обадят? На мен. На мен. До този момент. iHelp в България е като стартъп компания, която представлявам изцяло от самото, на първото стъпало съм. И в момента съм дори в процес на събиране на екип. Трудно ми е, но ще се справя. Намерил съм хора, просто за това дори някои хора ме задаваха въпроса, защо го пускаш в тестов период. Нали, ако сега не работи, нали, не мислиш, че изгубиш хората. Аз се отговорям по следния начин. Приложението е изключително отговорен проект. Не става просто да продаваш дрехи или да е на магазин, става просто да помогнеш на човек, който... Абсолютно. И затова избрах да направя пилотна версия, да тестваме приложението, потребителите, самите граждани да тестват приложението, да дадат обратна връзка, да поправим грешките и да сме готови за април месец. Аз като от името на iHelp и ангажимента ми към община Габрово е всяка седмица от април месец, всяка сряда или четвъртък, това ще има допълнителна информация, тъй като в момента изчистваме с общината кой ден специално ще е по-удобен. Ще имаме предоставено помещение в сградата на общината, в което ще даваме именно тези познания, ще разказваме за iHelp, ще обучаваме хора. Просто ни трябва малко в рамките на седмица до 10 дни ще дадем тази информация в нашите източници за популяризиране. Добре, ние сега ще изпишем на екрана всичката информация, която е необходима, за да се доберат хората до вас. А сега накрая ти ще ми покажеш как работи това приложение. Когато искате да изтеглите приложението iHelp, необходимо е да влезете в магазина за мобилни приложения на Google, записвате вашето името на iHelp, на мен ми излезе автоматично и ви излиза приложението iHelp. Тъй като моето вече е инсталирано, тук има едно бутонче инсталиране и си инсталирате приложението. Логиката е абсолютно същата, както да инсталирате мобилното приложение на Facebook. Когато инсталирате приложението, и то вече е на вашия екран, във вашия телефон, и се отвори, ви дава следната информация. Безопасност на вашата локация. Това означава в радиус около вас какви сигурни места има, в които може да потърсите помощ. Съществените бутони са тестване на алармата и нуждае се от помощ. Тестване на алармата дава на потребителя в рамките на месеца, на всеки месец, 3 тествания, тъй като и тези тествания стават само чрез интернет, благодарение на които вие може да видите дали работи самото приложение. Системата ни е локализирала. Кръгозор 10. Предварително може да зададете ваши локации, тъй като ако си замислите, всеки ден посещаваме не повече от 5 до 10 адреса. За да не губите време в чакане и локализиране от интернет и от GPS, може веднага да знаейки, че сте във вас или в офиса, да ви локализира там. Следващата стъпка е изпращане на SOS аларма. Същественият бутон, логиката е абсолютно същата. Когато вие изпаднете в реална беда, или вие изпаднете, или видите човек, който се нуждае от такава помощ, пострадали без съзнание, болки в областта на гърдите. Най-често срещаните случаи сме засегнати тук. Пострадали не диша. Продължение. Локализиране. Продължение. Обаждане на 112. Като натисна бутона 112, системата ми дава обикновена телефонна връзка до 112. Но това съобщение, което виждате тук, какво се е случило местоположение, се изпраща на хора от 500 до 1000 метра, които получават информация за вас, че се нуждаете от помощ. Другото, което прави iHelp, освен че алармира, iHelp образова. Ръководство за оказване на първа помощ. Всички случаи, които са приети в България и не само в България. Задаване, отдаване травма на главата, може да разгледате, когато изтеглите приложението, са описани тук. С стъпки. Първо, второ, трето. Какво е необходимо да направиш? Така. Другото, което добавихме в iHelp е пряк път до сречен масаж и изкуствено дишане за възрастен, новородено и дете. Интегрирахме също съдействие, подкрепа, се казва бутончето, всички телефони, към които в момента, в зависимост от случая, вие да потърсите помощ.
горещ телефон за алкохолици, горещ телефон за наркозависими, горещ телефон за жени пострадали от насилие, за деца, 112. Как мога да определя Help? Като едно сигурно място в телефона ви, в което шансът ви да не потърсите помощ и да се отзове някой нараства драстично. Вие като потребител на iHelp имате възможността да дадете информация за вашето здраве, дали имате алергии, какви лекарства използвате, тъй като когато човек изпадне в безсъзнание и се пристигне до лекарите, ако екипът ви третира с неправилните лекарства и получите алергична реакция, това също би довело до недобри последствия. Контакти при спешен случай. Вие като потребител на iHelp, тук съм добавил моята майка и баща, може да добавите хора, на които знаете, че независимо къде се намират те, ще потърсят начин да ви помогнат. И независимо къде се намират те, вие използвайки iHelp, ще ги алармирате чрез SMS или чрез интернет известяване. Това, което ви споделих за безопасните локации. Вие като потребител имате възможността да си вкарате 20 адреса, ако искате. Местата, които най-често посещавате. 60% от смъртните случаи от сърдечно-съдови заболявания са се случили в къщи, в домовете на хората. Това е място, което най-често посещаваме. Знам, че съм на този адрес. Място. Дом. Бъй. Може да поканите приятели в iHelp, ако iHelp ви заинтригува. Като цяло е това. Дори в момента сме изписали на екрана, че е бета версия. Официално от април месец ще пуснем приложението и след тогава ще следим за реални аларми и случаи. Но до тогава даваме възможността да се тества и разбира се, се обръщам с молба към всички граждани на Габрово, ако имат желание да пробват и да тестват. Изключително важно за нас е това. Защото в лабораторни условия всичко работи перфектно, но когато го пуснем в реална среда, понякога излезат неща, които трябва да се предвидят.